10 секунди. Николай Василев, записвам тренировка номер 2 за Варна Throwdown, Адванс дивизия. Айде да видим линията сега. От стената. Почваме. От стената до първа линия. Какво е? 23. 25. А? Малко по-малко. Добре. От стената 150 и нещо. Добре. Линията, тази мръсна линия, дай малко нататък. Да, сега вече е добре. От тук до края 74. Добре, и половина. Това. Въже за скачане. Лост. Айде де. Чай, че тук не мога го видя, бе. Добре. Сега 1,5. Сега ще видим лоста. 20. 20. Абе, брат, не го виждам този лоз, бе. Да не стане... Ето тук. 20 кг. Да. Браво. Сори. Нищо. Това е. Чай да го... Аз ще го цъкна. Ти пусни времето. Искаш джамби да ти ги пусна? Брат. 10 секунди, аз не почвам на спринт. Стой само една секунда да наместа кутията. Три, 2, 1, 10 секунди. 10. Стой си там в кадър, аз ти казвам. Айде, момче. 2, 3, 2, 1. Давай, време. Тики свободно. Се пренавира да се в тежки. Идеални са. Браво. Но. Сега силно прехващането. Не дай да дърпа напред. Изтегли. Така. Ай сега, бързо и силно нагоре. Добре. Колко ти слагам за следваща? Yes, бе! Брат, преката вълче. Бата Джами, може ли масажора? Малкия, да. Браво, Баща. Ох, че ми заболя сърцето. Какво направи? Бърза толкова много да станеш, че ти забравиш на някакви чувства да не такова. Закрил се. Всичко те е наред. На третия опит, в момента, в който качих на пръстите, усетих, че ме е страх хвата и си казах yes. That's why.
Слушай, на 5-та минута трябва да почнеш. Много време. Не мога да си говоря с Чичо. Вие дали се вижда всичко? Нали си пуснал самолетен, брат? Добре. Ти си човек. Идеален си. Станаха 3 минути, да знаеш. Добре. Разлика има ли? 3-7, 3-8, 3-9. Не, някакви 100. Аз ще ти казвам по това. Да е сигурно. Слушай, после не бъди лаком къс. Направи си тренировката, брат. Я. Втората, та е ясно, брат. Третата, та е ясна. Същия закон. Направи си същото, не прави някакви глупости. Да. 120. Да. Това е. Няма. Няма смисъл си цигана на... Ако ще подобрява нещо, ще е това. Ме преди, че третата част няма да ти е слаба. Третата част няма да ти е слаба. Това е важно да си направиш успешни опити. Защото аз, ако мога да върна, сега ще да направя на 118.1 и ще това на 122 лаком къс. Над 120 не искам да слава. А? Над 120 не искам да слава. Не съм сигурен. Слушай, 55. Как бяха? Ще му броиш ли двойната или аз да му ги броя? Да. Айде. 20. Айде позорял да става песен. Бата, чай, моля да смееш с нещо друго. Плейлист. Поете се с Spotify, аз не съм... Айде, брой времето. 10, 5. Давай. Внимай с краката. 2. 7. Готово. Чудесен. 6. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. То. Браво, бе. Айде, минус. Тук го турим.
Момче, дръж, хайде! Браво, бе! Айде бързи две. Айде две. Ама хубави две. За линията! За линията! 9 и 12. Yes, бе! Айде, момче. Слушай сега, имаш много време, брат. Имаш 3 минути. Айде, по-малко. Малко. 5 минути, да. Слушай се, 9 и 40 даваш. Да ти донесем кафе, тортичка, ако искаш нещо. Ако искаш после да правиш по-големи почивки между това, мога да направиш тази на 80 примерно на 12 минути. Не, на 13. Добре. А после какво слагаме? 100, 100. 100, 110, 116, 120. Така е. Жарата. Да. 4, 14, 12 по-малко. Колко? 12 години надолу. Браво. Супер. За линията. Макар че ти тук и една минута да беше отгоре, пак нямаше кой да за мен. Да. Що е? То няма значение. Дигаш ли, бе? Имаш една минута. Една минута имаш. За всички ученички поздрави. Брат, това даже няма какво го гледам. Той не го гледа. Вие на подле. Супер. 13 минута. Само Да, аз ти казвам, информативно.
Да, от 14 минути. Секунди от 15. Имаш много време, бързай. Добре. Айде, тегли е хубаво, не бързай се набираш, тегли си я. Имаш... Много време, брат. Това правиш опит. 17 минути. Айде съм се превъзбудил за тебе, брат. Айде. Имам чуш, че мен ме бие адреналин. То това е хубаво, добре, че го има, брат. 16:30. Аре, момче, агресивно, айде! Нека ти хубаво на гърдите, ставаш без проблем. Ще умърни. Стои се там. Пис, не бързай. Минута! Много време имаш, не бързай! Айде, чиче, до после! Минута и 30, много време! Последните секунди, за да имаш още един опит. Да. Айде, момче.
Мани си бауса, Ники. Бауса и вдигай лапите колкото имаш нагоре. Правиш ги 30. Слушай, сега чакай последните секунди, сега не бързай вече. Високо и лакти. Айде лакти високо, айде момче. Добре. И сега имахме успешен опит на 16. И петици. Да, и петици. 116. 116. 5, 2 и 5, 1. Чакай само да ги сложим в килограми. Килограми. 1,20, т.е. половинка. И пак от другата страна беше така. Сега той има и 120, ама не иска да го публикува, защото много щял да ги наказва и затова. Гасим ли? Да, това. Добре, айде, ще се видим в Варна.